Поредица от портретни фотографии са показани лицата на първите учители, които в началото на 20 век пристигат в един от най-изостаналите краища на Родопите – Неделинско, за да положат основите на светското образование. Интересното е, че те са от цялата страна. Били са изпращани от Министерство на народното просвещение, съвсем млади, веднага след завършването си. Някои от тях са се отказвали заради тежките битови условия. Други пък така по-младежки са го приемали като предизвикателство. И затова те са истински будители. Започнали са с елементарно образование на хората, като се почне от елементарна хигиена, елементарна грамотност, убеждение на родителите да пуснат децата да отидат в училище, защото и това е било много сериозен проблем. Изложбата е изцяло авторска. Всички снимки и документални материали са издирени от Митко Младенов. Той по професия е часовникар, а по призвание – краевед и архивар. Години наред прекарва всяка свободна минута във фондовете на архива и издирва историята на родния си край. Попаднал е на много интересни истории за малко познати на широката общественост личности, като например Радойчеви – семейство учители, създали и първата обществена трапезария за най-бедните деца. Те са много интересни личности. В Неделино са били доста време и Радойчев прави първото читалище, и защото Афузина не е била включен в това читалище. Почват се никакъв ги разправи и изгонен. Просто е преместен в Оградна, едно село. После пише, че не е бил съгласен да се премести и да се върне обратно в Неделино. И го изпращат в Жълтуша. И така до 40-коя година, пета, нямаме читалище в Неделино. Младенов е събрал материали за две книги, които се надява да издаде. Не случайно Държавният архив в Смолян наскоро го определи за читател на годината заради постоянния му интерес към архивните фондове.